Предаването днес продължава. Ето какво остава да видите до края. В рубриката «Животът на мама» – кинезитерапия и гимнастика за деца. Репортер на място – заплаща ли се трудът ни и защо рибарите от остров Майот живеят по-добре от работещите във Враца. Фабрика за идеи с проект за развитие на Северозапада. В лайфстайл – как с традиционни етномотиви Наско Папазов спечели международна награда за авангардна мода. И накрая Fusion Fest и музика за душата. А сега предстоят минутите в рубриката ни «Животът на мама». В минутите, посветени на нашите деца, ще поговорим по една важна тема, за която се сещаме едва когато е късно. Все повече деца стоят с часове пред компютрите, обездвижени и неспортуващи. Как да се погрижим за малките и кога да обърнем внимание и да се обърнем към специалисти, ще разберем сега от моите гости, кинезитерапевтите, създали програмата Heal Fit Gymnastic, Марусия Иванова, Таня Колева и едно прекрасно момиче Симона, които са мои гости. Здравейте! И носят една топка. Здравейте, заповядайте. Здравей! Заповядайте. Носите една топка, с която малко по-късно ще покажем всъщност няколко практически упражнения, или може би не се казват точно упражнения. Упражнения, да. Но аз така споменах, че всички знаем, за съжаление, че децата все повече предпочитат компютрите, заседналия начин на живот, не се движат. Това ли е причината всъщност за гръбначните изкривявания при децата, основната? И кога разбираме, че едно дете има проблем? Бих искала да започна с това, че едно гръбначно изкривяване започва с предразположеност към такова. Тоест, тук имаме една фамилна обремененост, която следствие от начина на живот, какъвто е заседналия начин на живот, вече се развива като преминава в заболяване. Тоест, това, което е важно един родител да обърне внимание, е на този генетичен фонд, с който се разполага и съответно да вземе превентивни мерки, така че да не се стига до негативни последствия. Каква възраст и какъв трябва да бъде, може би, преглед още при педиатъра, когато бебето е съвсем малко, може би и те ни насочват и казват, че има вероятност да се прояви или не е така? Не, по-скоро не. Темата с гръбначните изкривявания започва да става актуална след прохождането на детето. Тогава вече започва, ако гръбначното изкривяване е вродено, тогава вече то става видимо за родителите, които естествено притеснени от това, че стойката на детето не е такава като на другите на площадката, се обръщат към специалист, който вече ги насочва, консултира, обяснява и така нататък. Което като процент са много малка част от деца и се раждат с подобен проблем. По-големия проблем е при придобитите гръбначните изкривявания, при които, за съжаление, все повече пада възрастовата граница. Ако преди време, преди да речем 20 години, преди да навлезнат в живота ни, в ежедневието ни, мобилните устройства и така нататък, са се развивали, да речем, от 7, 8, 9 годишна възраст. За съжаление, в момента пада възрастовата група до 4-5. Тогава започват все по-често родители да обръщат внимание, че стойката на децата им не е такава, каквато те смятат, че трябва да бъде. Това е времето, в което в детските градини педагозите обръщат внимание, че децата седят неправилно и оттам вече нещата започват да се променят. И тук идва нашето място да покажем. Вие като специалисти да се намесите. Какво се случва, как би трябвало да се случва и в тази връзка ми се иска да ви покажем, да направим една кратка демонстрация с Симона, как протича много бързичко един преглед и на какво родителите обръщат внимание, когато къпят детето си, когато са в къщи спокойни, детето е спокойно, така че да можем да им бъдем максимално полезни. Страхотно. Добре, Симона ще ни бъде нашият модел и спортист в ефир и ще ни покаже. Там изправи се. Това сега представлява, това, което ще покажем всъщност е прегледът. Прегледът, който се случва в кабинет, както и в залите, в които ние всъщност провеждаме занимания, защото за нашия екип е изключително важно, когато едно дете влезне при нас с проблем, терапевта да го прегледа, да знаем, за да знаем какъв е проблема, да бъдем максимално полезни, да знаем в какво е състояние идва детето, така че след година работа, активна, да видим обратната връзка, съответно ефекта от това, което сме постигнали, защото ние работим, децата израстват, те не спират
Да, те Децата са растат, активни и те растат са всеки ден. активни. Точно така. Всяко дете със своя начин на живот, работейки в зала, ние следим не само растежа, но и следим проблема с промяната. Да. Съответно, се стремим тя да бъде позитивна и съответно търсим този ефект, което изисква много сериозна дисциплина, постоянство, голям труд, защото в началото на всички дечица, които дойдат, та дори възрастни, които започнаха родители заедно с децата си, споделят колко им е трудно. И е трудно не защото като всяко ново нещо, то винаги е трудно, а е трудно, защото това са мускулни групи, които ние рядко използваме в ежедневието си. И когато тези мускулни групи не участват, и когато ние започнем активно да работим с тях, други живи ние мускули. разбираме, че на странни места намираме странни болешки, което всъщност се оказва нашия мускул. Така, да покажем първо прегледа и после ще поговорим и за самата програма и какво представлява разбира се, с самата практическа програма. Какво се случва всъщност един такъв преглед, за да не се страхуват и децата всъщност? Те си мислят, отивам на Чичо доктор. Не е болезнено. Въобще Симона ще ни каже, нали? Не е болезнено. Прегледа е изключително безболезнен. Желателно е детето да бъде съблечено. Добре, представяме си, че да. Започваме огледа винаги, когато детето ни е в гръб. Добре. Важно е двете ходилца да бъдат на една линия. Може би е добре да преместим топката. Ръцете са пуснати близко до тялото и детето е отпуснато. Погледът е насочен напред. Следим първо за позицията на главата. Няма отклонение наляво или надясно, след което наблюдаваме позицията на раменете. Много често при наличието на гръбначно изкривяване има разлика в едното рамо е по-високо или по-ниско. Наблюдаваме позицията на лопатките, след което проследяваме позицията на гръбначния стълб. Нормално погледнат отзад гръбначния стълб представлява една права линия. Завъртете се, може да седнеш на топката, за да показваш. Не знам дали ще е удобно. Тя трябва да е в изправено състояние, за да може да се види целият гръбначен стълб. Не знам дали колегите... Така кажете как. Наблюдаваме гръбначния стълб да е в една права линия. Ако има отклонения при наклон напред, че наведи ръцете и главата. Това много ясно проличава, когато има някаква... Ти знаеш ли, че аз имам такова изкривяване? Дори от вашата позиция, защото ние винаги гледаме детето. Единият от нас е отпред, другия отзад. Защото много често това, което вижда човека отпред, се наблюдава и отзад, но ние го виждаме в две равнини. Съответно можем да опишем и да обърнем внимание на родителя в процес на прегледа. Виждате ли, това е проблем, това не бива да е така. Колкото е високо тук, толкова трябва да е високо и тук. Колкото е тук, толкова и тук. И гръбначният стълб трябва да бъде по средата и да бъде прав. И хората, когато наведем децата, аз сега го виждам. Ето, хора, гледайте за това. Могат ли родителите сами вкъщи просто това да направят? Могат. И това е нещо, което на 2-3 месеца всеки вкъщи сам може. Детето пуска ръцете около тялото. Мони, покажи. Навежда главата и гледа. Още надолу. Още надолу. И го наблюдавате. Започва детето бавно да се бъде. Гръбчето се вижда по-добре. Абсолютно. Когато детето се съблече и е босичко на земята, спокойно сам родителя може да наблюдава. Има ли разлика във височината на раменете? В момента, в който се види, че едното рамо е по-високо от другото, това със сигурност ще даде отражение при навеждането напред и в гръбначния стълб. Какво означава това, ако има изкривяване? Аз имам, между другото, в тази част долу, може би от нейната възраст, не знам, но ето аз не съм ходила на такъв. Тук е момента да споменем защо прегледът се прави при боси крака. Винаги е задължително децата да са боси, тъй като подметките, обувките винаги е възможно да дадат отклонения в гръбначния стълб. Затова е много важно децата да са боси. Друго много важно всъщност за наличието на гръбначно изкривяване е плоскостъпието. Тема, която е важна всъщност и означава, че... Изключително неглижирана, защото се смята, че когато в семейството някой има дюстабан, ама той има плоско стъпало, това не е проблем. Напротив, това е един от сериозните проблеми и един от факторите, които ние наблюдаваме в работата си с децата. Защото все по-често наблюдаваме плоскостъпието, то стана като грип. Всяко второ дете е с плоскост. Не, то се ражда, но това са мускули, които се развиват. Се развиват, точно така. В процес на прохождане и така нататък. Въпросът е, че всяко второ дете е с плоскостъпие. Когато има такова плоскостъпие, свода и ходилото няма правилна позиция на ходилото. Съответно, крачетата се изместват или едното, или двете навътре, което измества глезените навътре. То измества цялото тяло, реално. Точно така. Но то се вижда първоначално
първоначално с глезените навътре, коленете тръгват навътре и съответно измества позицията на таза, което Виновни ли сме ние родителите за това? Има ли вина обувките, които се избират според мен? Също много казват, са важни да. обувките. Казват проходилки, буйки, как ги наричат обувчиците. Трябва ли децата да ходят повече боси? Според мен това е също, особено лятото. Задължително. Задължително е. Ходенето боси е нещо, което е изключително полезно по много причини. Но това, което ми се струва изключително важно да обърнем внимание на родителите, е, че хубаво е, когато детето прохожда и в рамките на първите до 3 години, да речем 4, на децата да се купуват обувки с ортопедична стелка, която стелка да е от естествена кожа, с всичките тези ортопедични извивки, които да поставят ходилото на детето в правилната посока, още в момента на прохождане. А не просто, защото са по-скъпи, нали, да не ги купуваме. Това е основата всъщност. Има и нещо друго. После е късно. Има и нещо друго, че всички маратонки на различни брандове, не бих искала да ги назовавам, там стелката е от плат и гума и няма нищо общо с ортопедията. Това е едно равно. Точно така, така че е важно поне в началото на първите годинки на прохождане. И детето прохожда в една равнина, не в ортопедична равнина, тази с полезните извивки, а в една равнина. И ходилото просто се намества спрямо ситуацията, в която е поставено. Много ми се иска обаче, понеже носите и топка, да ми разкажете за вашата програма. И всъщност, ако вече един родител се е притеснил, идва страхувайки се, че детето му крае, то се е изкривил, тотално ли е невъзможно да се възобнови, да се изправи гръбначен стълб, ако е, да речем, в по-лекия вариант? Някъде на гръбначен стълб е започнало да се изкривява. И какво трябва да правят децата при вас всъщност? Най-общо гръбначните изкривявания се делят на структурни и функционални. Когато работим с функционалните гръбначни изкривявания, при които няма засягане на костните структури, или всъщност се касае само за неправилна стойка, тогава изкривяването е напълно коригиращо. Да. Естествено, изисква много сериозна работа. При нас сериозна, това е хубаво да го знаем. Абсолютно много сериозно. Постоянно. И постоянно, да. Това означава до 18 годишна възраст активна работа. Много сериозно звучи това, като абсолютен спортист, който всеки ден е в залата. Всеки ден може да бъде 20 минути, 30 минути вкъщи. И естествено минимума при структурните, тези, които са вече, минимума е 3-4 пъти седмично под наблюдението на специалист. Специалист, защото е изключително важно упражненията, които се дават от специалистите, да се изпълняват правилно. Защото когато едно такова упражнение не се изпълнява правилно, може да вариантите... Точно така. Нашата работа е точно тази. Така, трябва задължително при специалисти, иначе сами вкъщи можем да си докараме някоя беля. В интернет има много клипчета, но не мисля, че това е най-подходящия вариант. Случай е индивидуален и е хубаво да се подхожда. Да. Какво ще ни покажете с тази топка? Аз не я пускам тук, я държа и я поклащам. Основното за избора ни на топка, Моня, айде да седнеш на топката, много е важен размера при топка. Така. Всяка топка трябва да бъде съобразена точно с ръста на детето или съответно на използващия. Важно е, когато седнем на топката, винаги да има образуван прав ъгъл в коленете. Ходилата да са достатъчно напред, за да има достатъчно голяма стабилност. Гърба е хубаво изправен и от тази позиция вече гърба ни е в перфектното състояние. Главата е хубаво назад и сме изправени. Топката ни е основен уред в заниманията ни по гимнастика. Доставя удоволствие голямо на децата, нищо, че упражненията са трудни. Така че можем да покажем и няколко упражнения. Добре, хайде. Симона ще ни покаже сега. Лягаме долу, дай крачетата горе върху топката. Топката помага много добре за развиване на баланса и координацията при децата. Това е едно типично упражнение, при което се стяга изцяло мускулатурата по задната част на тялото, гърба, седалищните мускули и шукоралната мускулатура. Да, тя се поклаща просто защото стяга цялото си тяло и трудно се пази равновесие. Изглежда лесно, трудно, но не е толкова. Но не е толкова. Имайте предвид, че тя показа в момента най-трудната опция на това упражнение. Тя е професионалист. Да, защото много време се занимава, но всички стартират с ръце до тяло, така че да могат да си помагат при баланса с ръцете. Когато напреднат, вече се дигат зад тила, после се вдигат над главата. Тя просто директно скочи в най-трудното. Нищо няма лошо. Друго какво? Един планк на топката. Планки аз съм чувала и съм правила. Планка е много хубаво упражнение. Но на топка не съм. Това е малко по-сложно. Краката са на широчината на раменете. Добре, ако детето изпитва болка в този момент, какво трябва да спре, предполагам, или не се изпитва болка в такива ситуации? Би трябвало, ако изпита кръста, болка, да речем, или не?
Болката в кръста в случай ще бъде от неправилното изпълнение на Добре, упражнението. да. Ето за да знаят, че когато не е правилно, значи има някаква болка. Има болка. Да. Другия вариант е болката да бъде в резултат от мускулната контракция, което е нормално. Тренировка без болка и Няма. наличие на мускулна треска. По-добре си усети мускулите, отколкото да не си Да, ги ние усети. много се забавляваме. След първа, втора тренировка всички идват и аз питам, кой има мускулна треска, и те започват чудесно, много хубаво, честито, значи добре сме си свършили работата Сте и си започваме свършили наново. работата. И когато човек подхожда с чувство за хумор, те са деца, но те са много умни, изключително будни. Да. И се държиш с тях приятелски и им кажеш, вижте, това е хубаво. Да, не са Ние ще стресирани го като правим чичо заедно. доктор, който Точно сега тук така. ще ни Ние сме лекува. ние сме в спортни екипи в залите, нали, близо до децата, правейки това, което те правят, децата ни чувстват много близки. Съответно намаляваме напрежението. Не е като в поликлиниката, нали, белите престилки, това напрежение. Така че идеята е да се забавляват заедно, но да работят ефективно. Да, Симонка взе някакъв ластик, който сега ще ни покаже, но веднага след едни кратки реклами продължаваме да показваме полезни упражнения. Връщаме се след малко.